в началото на края, закриващата церемония. Искам да приветствам всички да се присъединят насам, да поканим останалите отбори. Дойде момента, в който вече раздаваме наградите, обявяваме финалното класиране и всеки от вас ще разбере, ако вече не е разбрал, на какво място се намира в изданието на Дни на роботиката 2024. Здравейте от мене, малко по-рано се видяхме. Извиняваме се предварително малко за техническото забавяне като цяло, но да се оценят толкова проекти, може би си представяте колко е трудно като цяло. Трудно е да се дадат първа, втора и трета награда. За нас е изключително чест, че организираме това събитие вече, може би повече от 20 години, Клуба по роботика към Технически София. Целта на събитието е да ви съберем на едно място, да работите заедно, да бъдете креативни и всъщност да създадете своите бъдещи контакти, да се срещнете с съмишленици от сферата и да дадете, да създадете връзка, защото ние виждаме много познати лица от миналата година, имаме и много нови лица, което е хубаво като цяло, и дори имаме колаборации, което за нас като организатор е още по-голяма чест. Клуба по роботика е организация в Технически университет София, стартирала през 2001 година и като цяло до ден днешен тя се е занимавала активно с организирането на роботиката и продължаваме активно да правим това нещо. Също така това е мястото в университета, в което студентите намират практическа реализация, работят по различни проекти с бизнеса, създават и те роботи като цяло, като ние вече участваме на международни състезания в чужбина. И не само, разбира се. Така че дейността на клуба е доста обширна. Тъй като времето напредна, затова малко посъкращаваме от сценария, предполагаме, че не търпите от желание. Сега ще преминем към връчването на благодарствените грамоти към партньорите, които всъщност застават до това събитие и с помощта на които се реализира по начина, по който днеска го видяхте. На първо място има благодарствена грамота към Министерството на образованието и науката. За съжаление, днеска нямаме техни представители, но им благодарим изключително много. Също така благодарствена грамота има към Министерството на иновациите и растежа и факултет автоматика към Техническия университет София. И сега ще поканя заместник ректора по научна и приложна дейност към Техническия университет София, доцент Елица Гиева, извинявам се, просто вече мозъка малко отказва, която да връчи всъщност една благодарствена грамота към всъщност проекта Уните, в които всъщност днеска се организират тези дните на роботиката като цяло, така че ще поканя доцент Гиева, както и представител на проекта Уните да връчи наградата, само да я намерим. Точно така. Добре. Също така, благодарствена грамота сме предвидили и към Професионалната асоциация по роботика и автоматизация в България, които ни съпортват немалко като цяло. Здравейте на всички, казвам се Кристиан. Част от вас може да ме познават покрай дейностите, които правим в Асоциацията по роботика и автоматизация. Много благодаря на Денис, на Влади, на целия екип на Клуба по роботика. Те са прекрасни партньори и хора, които наистина имат врят и кипят в сферата на инженерните науки, на роботиката, на софтуера. Така че за мен е удоволствие да съм тук с всички вас на това прекрасно събитие. Един призив към всички младежи, които участват на подобен тип състезания. Не спирайте да го правите, работете с ум, хъс, много любов към вкарайте цялата си мотивация в това да решавате инженерни проблеми, инженерни казуси. И не е важно дали ще спечелите награда, важно е, че сте тук, важно е, че работите по интересни проекти и всеки ден научавате нещо все повече и повече. Ще се радвам да ви видя на 26 септември на Robotic Strategy Forum в София Тех Парк.
където да видите пък част от разработките на ваши колеги и на компании, които работят в сферата на роботиката и автоматизацията. Още веднъж благодаря на Клуба по роботика към Техническия университет. От името на всички колеги, които работят в този уникален център за върхови постижения, искам да ви приветствам още веднъж. Видяхте какво е да бъдете, макар и част, макар и за един ден, част от един огромен научно-изследователски център тук в Техническия университет. Надявам се, че ви е харесало, надявам се, че ви е било приятно, надявам се, че виждате, че ние тук в Техническия университет имаме невероятната база, която предлагаме на всеки един студент, младеж, който е ентусиаст, който има желание да учи и да се подвизава в областта на инженерните науки, така че добре сте дошли. Днес, утре, други ден, до година, по-до година, заповядайте, винаги вратите са отворени и ще се радваме да ви посрещнем отново. Следващата благодарствена грамота е за нашите партньори от Роболига България. Една дума. Така, продължаваме с благодарствените грамоти към нашите партньори, като ще започнем с TLL Media. Здравейте и от мен. Казвам се Пепа Петронова и съм редактор на първия единствен към момента специализиран портал за индустриална роботика в България. От името на целия портал и на TLL Media, като медийни партньори на събитието, бихме искали да поднесем огромни благодарности за възможността да сме тук и страхотни поздравления за организаторите, защото състезанието с всяка изминала година става все по-мащабно. Това, което бих искала да поднеса като поздравления е към младите хора, които са тук, които напълниха цялата сграда, които едва се побраха тук, за иновативните идеи, за хъса и за енергията, с които представиха своите проекти. Очакваме ги съвсем скоро като стартъпи, като компании, за които вече да пишем успешно реализирани. Много ви благодаря. Следващата ни благодарствена грамота е към другата медия в България, свързана с техническите науки. Това е Инженер БГ. Здравейте, аз съм Магдалена и съм представител на Инженер БГ днес. И всъщност за мен беше удоволствие да говоря с толкова много млади и талантливи хора и за нас всъщност е удоволствие и чест да отразяваме такива събития и се надявам да се срещаме отново. Благодаря ви за грамотата и да, успех на всички! Също така искаме да благодарим и на други наши медийни партньори, като Лидер БГ и БНР София, които също застанаха до реализацията на този проект, така че аплодисменти за тях.
Продължаваме с благодарствените грамоти към нашите спонсори, без които това всичко тук нямаше да бъде възможно, защото всяко едно нещо, нещата, които се случи днес и които успяхме да ви дадем по някакъв начин, е свързано с едни финанси, които благодарение на нашите спонсори успяхме да осигурим всичко. Ще започнем с Аурубиус България. Аз искам да кажа, че се радваме, че за поредна година имаме възможността да се включим като златен спонсор и да пожелая успех на всички участници. Искам сега да благодарим на Теси ООД. Благодаря. Може би не бях прочел сценария, че трябва да се подготвя реч, така че ще бъда максимално кратък. За първа година тук съм, присъствам на Дните на роботиката, но съм впечатлен от ентусиазма на всички, които участваха, и това, което мога да кажа е, че всички тук сте победители, защото самия факт, че правите това нещо е доста значимо. Инженерните науки въобще не са лесни. Аз съм завършил технически университет и знам за какво става. Следващата ни благодарствена грамота е към Bosch инженерен център София. Благодарим за възможността да подкрепим тази прекрасна кауза още веднъж. А за нас беше удоволствие. Видяхме много талант, много ентусиазъм и ще се радвам пак да сме заедно. Благодарим. Следващата ни благодарствена грамота е към Фесто производство. Така, аз също съм за първи година и искам да ви наистина поздравя. Днеска видях много впечатляващи проекти и да ви пожелая в същия дух смело напред. Благодаря и много среща. Продължаваме с нашите спонсори от Екнатон България. Здравейте на всички! За нас е изключителна чест да бъдем и спонсор на Дните на роботиката, и спонсор на Робоклуба. Много се радваме да можем да подкрепяме всички млади хора в тяхната битка с малките и големи роботи. И искам да пожелая на участниците да не спират да се борят. Много често нас ни питат, тъй като ние се занимаваме с индустриална автоматизация, с индустриални роботи,
много често нас ни питат кои са ви конкурентите, има ли други като вас. Ние казваме, самите ние сме си конкуренти, тъй като ние всяка година състезаваме с самите себе си. Така че бих искал да пожелая на младите хора да използват това събитие, да се състезават с самите себе си и всяка година да стават все по-добри. Благодарим. Подготвили сме също така и благодарствена грамота към Аспазия 92, която беше нашият сладък спонсор в рамките на днескашното мероприятие. Предполагам, всички вие сте се запознали с напитката. Моля да заповяда. За нас също е чест, че можахме да вземем участие в събитието. Поздравления на организаторите и пожелавам на всички участници успех! Следващия ни космически спонсор тази година, който идва направо от космоса, това е Endurosat. Здравейте от мен. Аз ще се повторя, наистина за нас е чест и удоволствие да подкрепим това събитие. Наистина днес атмосферата беше разкошна. Винаги е много вълнуващо да видиш млади хора, които общо взето горят в това, което правят. И в този ред на мисли много набързо искам да ви кажа за инициативата на Endurosat. Всъщност за 15-та поредна година ние организираме напълно безплатният едномесечен Space лагер, Space Challenges. Между другото видях няколко тук участника от предишни години. Това е инициатива, в която ние също пък много горим. И идеята е, че отново, както и днес, има практически задачи, които в рамките на един месец вие като екип трябва да доведете до край. Каним много лектори от наистина светила в космическата индустрия, хора от НАСА, от Европейската космическа агенция, от Станфорд, университета и така нататък. Така че, ако искате, ако ви става интересно, искате да разберете повече, апликацията е отворена на сайта на Space Challenges spaceedu.net или има един QR код на банера, който директно може да кандидатствате. Благодаря ви, успех и продължайте да дързаете. Благодарим и ние. И като за финал имаме благодарствени грамоти към M2M Service, които са наш сребърен спонсор, и магазини R Element и Роботев. За съжаление, днес нямаме техни представители, но наградите ще бъдат продадени малко по-нататък. Сега какво следва от тук нататък? Ох, най-тежката задача. Наградите трябва да даваме. Награди, които са правени 48 часа. Преминаваме всъщност към първата състезателна категория, позната на всички, следене на линия. Тук наградите ще бъдат връчени от съдията в тази категория Мирослав Николов. Както е познато от време едно, започваме първо от трето място. Младша възрастова група, следене на линия LFPG. Отбор LFPG. Тук ли сте? Идвате ли? Кажете там грамотата. Толкова мъки сме я правили. Моля ви се, не я криете. Поздравления отново. После ще има време всеки екип, който желая да се заснеме, така че няма проблеми. Второ място.
Младша възрастова група роботика НПГ. НПГ. Тук ли сте? Хайде. Поглед насам. И преминаваме към заветното първо място. Младша възрастова група роботика НПМГ Димитър Талев. Пак отново. Браво! Поздравления! Има за всеки, има по нещо. Така че... Насам. Благодарим на съдията. Сега ще преминем към следващата състезателна категория, която е мини сумо. Тук ще помоля да дойде Александър Колчев, който беше съдия в тази категория. Трето място, младша възрастова група, Механо 1. Ей, коронка има. Тук виждаме, че е спазен само стила. Да погледнете насам. Робо Роял. И за това ще си поговорим малко по-нататък. Идва. Кой каква корона е сложил, колко скъпи диаманти е ползвал. Така че... Благодарим. Второ място. Младша възрастова група Садурковци. Я да ги пиша тия Садурковци. Ого! Браво! Те направо идват повече роботи от тях. Мале! Хората лишат награди, на тях роботи им дайте. Поздравления! И отново на първо място. Сега като го видях този отбор, като име някакъв кардинал ли е Бартоломей. Кой е този старец? Няма да се прояви. Бартоломей, отборът тук ли? Ого, тук са, добре. Само един. Добре. А ти как се казваш? Бартоломей ли се? Иво. Добре. Преминаваме към следващата състезателна категория – Лего следене на линия. Тук наградите ще бъдат връчени от Николина Владимирова, съдия в тази категория. Трето място – Робо Кюбс Спайк. Робо Кюбс Спайк. Тук ли си? Добре. Предполагаме, че ментора има доста голяма заслуга, така че и те са дошли. Сега е момента да се снимате. Повярвайте, цяла година няма да имате този шанс. Тъй, че банера и сега се прибира и чак до година вече. Второ място. Робо Ел. Тук ли сте? Робо Ел. Може би ги няма. Не, идват. Добре. Значи награди даваме само който дойде. Защото иначе... Добре, засънете някой да флутае с нас. Ой. И погледнете насам. Даже виждам тениска от миналата година. Браво! Това много ми радва окото. Надявам се това да се получи в традиция и накрая вече като всички са в 12 клас и всеки е с различна тениска от различна. Очаквай издание, много това. Първо място в Лего следене на линия Механо
Кой номер обаче? Те тръгнаха, даже ги виждам. 2! Погледнете насам. Колко интересно, когато победителите са само при мене и кажа на колежката, прочети ги ти. Нищо, аз мога да се Браво. измисля. Чуйте вече ви няма. Преминаваме към следващата категория. Отново Лего, този път нова мини сумо. Ще помоканем Теодора Славчева. Добре, че ми намигна, че иначе как забравя. Трето място. Hello Kitty. Айде, Hello Kitty. Поздравления. И насам погледнете. Гледайте в голямата леща. Ще да кажа ли нещо, то всички сме нещо вече. Айде още една снимка тук. То не беше ли ограничението до 3 човека отбора? Големи екипи. Индустрията се радва на такива екипи. Преминаваме към второ място. Робо Елс. Тук ли сте? Тук са. Так, няма да. Поздравления. И сега преминаваме към първо място. И то пак е като миналото, механно 2. Браво! Поглед насам. И на роботиката, лятно издание в Бургас. На плажа. Аз съм за. На плажа, ама само плажни роботи. Много ясно. Къде ще ме Супер!